хора, в YouTube, аз съм и аз тук игра Майнкрафт, едно сервер на Майнкрафт за окей Делос. Значи, какво е Делос, силно се пита, значи, имаме 15 минути, не знам дали е почнал, значи, имаме 15 минути и да знаете това, аз нямам премиум, затова не мога да гледате. Както... Добре. Значи, какво е Делос? Сега ще кажа. Значи, Делос е... Ще запиша, защото те изключва. Значи, Делос е игра, примерно имаш 15 минути да оцелееш и примерно трябва да събереш неща. Като броня, желязо... 4 минути! Их, няма да оцеля. Как бе? Мамка! Както да е. Ако знаете, има носки. Значи, целта ни е поне да убием света, защото свети има най-много. И да знаете хора, ако не съм качвал много време клипа, не ме забравяйте, защото аз нямам право много клипа, защото аз нямам мой собствен лаптоп, хора. Значи 19 август ще имам рожден ден и да, това викам. Ако искате да гледате примерно хора от къде? Сега ще изключвам. Ако искате да гледате един мой клип и един хора, които много искам да гледате BG Gaming Evolution. Напишете, те ще бъдат на описанието. И да. Как добре? Добре. Да. Имаме към 2 минути, не мога да направим една броня, нямам и нищо такова. Както да е. Добре, сега какво трябва да чакаме хора, трябва да изчакаме. Сме братя. Много мразя този скин. Беше друг. Не се безпокойте хора, или тази седмица, или другата, или още по-другата седмица. Ще има вече премиум аккаунт, че не се безпокойте, ще правят бъна. Хайпът се и така нататък. Е така, добре, имаме една минута поне да оцелеем, да даваме. Да действаме. Така. Дадем ли малко звука, че ми? Да знаете хора, ако примерно умра сега, ще кътна примерно, защото аз вече разбрах в BG Gaming Evolution как да примерно кътвам, защото аз съм много голям много по това. Зато че не мога да нямате. О, мага бе. What? Баси този читър. Заведя, ма мага, ако успя да го убия. Някакъв почти фул даймън. Пък аз един каменен меч. И да знаете хора, даже мисля да се пускам на български език. О, мага бе. Оплашен съм от топки. Повече от топки. Нямаме лък. О, мага, мъртви сме. Мъртви сме. Ау. О май гаш. Тона... Thanks. Фрак. Фрак.
Ще направим и ще направим два да видим кой ще има повече апгрейди. За това, че един ще му направя повече, другия по-малко. Да действаме. Шарът не сдува. Ето. Добре, ще помня този. Той има невидимост. Бързо куби. Виждат са двама. Тимнат са. Fuck it! Кучка! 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 Добре хора, аз ще се върна точно и сега. Ще бъда някъде другаде. Затова че сега ще се върна. Добре хора, върнах се. Вау, даже го промениха. Добре, аз се върнах. Педерас. Не ми кажа, че всичко трябва да се купа. Не, май някакво помагал коняки. Супер. Оставяш да някакито. И аз съм опит. Добре. Този манчатът меч, бегай! Мъртъв съм. О май гад, сега аз съм. Бас, what the fuck? Тапанар. Може да не съм добре хора, върнах се. И този път, ако се пита къде отиваме, аз съм в пика крафт. Holy fuck. Добре. Знаете хора, даже скоро ще имам премон, пак казах на Диволс. И да знам хора, или това ще е следващия епизод, защото аз не знам. О, мага. Мъртъв съм. Защото не знам дали ще го кът, дали знам как да го кътна или така нататък. It's beautiful, like a diamond in the sun. What the fuck? What is this? Извинявайте хора, просто съм сипнал така. Да знаете, правя път много няма коментирам за това, че може и да пусна музика. За сега не се знае. Не се знае. Не. Фреймс. Лага. Лагна ми като 20 минути. Не беше вярно. Ако ви мислихте така да бягате, нали щяхте гледате хората на 5D. Благодаря. The fuck? Колко хора има така? За кот пандата! Пандата иска ме убий. Не! Панда! What the fuck? Що лагва?
Да вземе рекорд. И ако питате какво игра хора, че много съм сен. Игра Kit PvP. Ау! Фак! О ма гад, то си има дъма меч! О ма гад. Аз казвам. Кой е шефа? О ма гад! Oh my god! She's drowned! No! Oh my god, аз съм про! Да бе. Бай! Той е драл. Той се отдави. Вей, колко ми е лоши хора. Колко ми е морено. Тимса! Бягай! О мага, там е някакъв танк! О мага, има яхта, аз да роти на нея. О мага, снайп! Fuck, waste snipes. Ето те в яхта. О мага, има двама човека вътре. О мага, няма значение, да се връщаме. О мага, отдолу има хората с танковете. Бегай. Ау, фак! Ау! What the fuck? Как са толкова точни? Отиме в ланда и бягаме. Because I'm the shit. Fuck you. О, ето законност. Как запаникяса? Газа ти искам аз. Wesley Snipes. О май гад, това е... Fuck snap. О май гад, това е танк. Да лезу, да хавам шейк. Да избием тази положка. 8 минути. Направи по-секси от всякога. Секси тупен водя. Дай ми твоето мага басисна. О мага! Wesley Snipes! Натъшато! Бягай в водата. Fuck, лага! О мага! Fish! Аз не мога да съм крив! Ау! Fuck. What the fuck? О мага, ако ме убият. Като... То 15 човек къде се обърна. О мага, бай!
Колко е добре да се върнеш при клиповете. Добре. Как? Хората като някакви симулатори направо скачат. О май гад! Фак! Лагна сървъра, хора, не ме обвинявайте! О май гад! Золотим. Хора, запомнете, ако умра, кажете мама, че обичам. Бака. Омага, майка ми! Не. Майка. Изстрах се. Добре, няма значение. Ела, тъпата. Къде ми отиваш? Къде? Сега ще шорткътна. Майка ти. Ела ме тук. Фак! Ой, баси, аз мога чопна. Няма на къде, тъпата. Цигане. Добре, всичко видео, да ми харесва този клип. Ако вие не са този клип, и този видео да направим към 100 харесвания. Да, вече съм го казал там в VG Gaming Evolution. И ако ви харесва този клип, абонирайте се, харесвайте ми клипа, коментирайте какво искате да играя. И да, и ще ви видя, хора, другия път. Довиждане!